Сама на брега. Сама съм, без думи, без нужда от шум. Край мене само вятър и пясъчен друм. Вълните прииждат със своя си ритъм, говорят на език, имат си шифър. Мълча, но не съм изгубена в здрача, а намерена в себе си, без да плача. Не търся ръка, не зова за лице, морето ми стига със своето сърце. То ме прегръща без грам обяснение и тишината звучи като откровение. Седя и усещам, че сама не е страшно. Понякога сама е дори по-прекрасно. Когато тихо светът ми минава, оставаш със себе си и това те спасява. Стоя на брега сама, но спокойна, с душа разтворена, тиха, достойна. За първи път сякаш не търся опора, откривам, че мога и без да говоря. Вълните се нижат през пръсти и мисли, а слънцето бавно залязва над хълма. Не питам защо съм сама и не искам ни глас, ни ръце, ни спасителна вълна.